Емо се вълнува от следния въпрос. Кое е по-опасно за здравето? Да се покатериш на 8000-ник, където от разредения въздух започват да ти умират мозъчните клетки, или да дишаш фини прахови частици в София през зимата? Вредните ефекти от излагането на мръсен въздух, катрани, азотни оксиди, полициклични ароматни въглеводороди, всякакви други такива неща с хубави имена и, разбира се, фини прахови частици, са добре известни и са демонстрирани чрез много изследвания. Например, едно мета-изследване, което обобщава данни от множество други изследвания, стига до заключението, че излагането на фини прахови частици на нива, които съответстват на тези в големите градове, води до увеличена смъртност с 11% от сърдечно-съдови заболявания и 6% увеличена смъртност от всички останали причини, по-скоро от всички причини въобще. Също така, наскоро излезе изследване, което твърди, че замърсяването на въздуха е отговорно за раждането на бебета с по-къси пениси. Замислете се за бъдещите поколения. И все пак е много трудно да бъде изолиран само един фактор, когато имаме такива силни корелации. Например, хората, живеещи в градовете, освен изложени на мръсен въздух, водят и доста застоял начин на живот. Един класически фактор, който увеличава смъртността от сърдечно-съдови заболявания. От друга страна, що се отнася до смъртността, тя е отново доста увеличена при излагането на височини над 8000 метра. Не случайно височините над 8000 метра са наречени зоната на смъртта. Колкото и да е адаптиран организмът ни към тази височина, времето, което можем да останем живи над 8000 метра, е силно ограничено. Атмосферното налягане там е приблизително една трета от това на морското равнище. Но всъщност не трябва напълно да оставяме на страна и смъртността, която е от странични обстоятелства, там, а не директно от разредения въздух. Например, падане, подхлъзване, замръзване. Защото намаленият приток на кислород до мозъка води до пускането на не малко грешки и съответно пак смърт. Но и много хора умират съвсем директно от разредения въздух, от белодробен или мозъчен отток. Тоест, излагането на разреден въздух си е доста животозастрашаващо. В същото време няма доказани дълготрайни ефекти от това излагане на разреден въздух. Едно изследване, например, открива, че хора, които са се изложили на голяма височина и са развили при това мозъчен отток, имат дълготрайни микрокървоизливи в някои зони на мозък. А в същото време нито едно изследване не успява да открие някакви когнитивни дефицити или други увреждания у хората, които са излагали на голяма височина и разреден въздух, независимо дали са развивали остра височинна болест, мозъчен отток и така нататък. Причем тези две неща са много трудни за сравнение. Дълготрайното излагане на мръсен въздух и краткотрайното излагане на разреден въздух. На тези фактори се излагат различно количество хора, като хората, които ходят на 8000-ници, са много по-малко от тези, които се излагат на мръсен въздух, а по друга страна са в доста добро физическо здраве. Излагането едното е в продължение на десетилетия, на другото максимум седмици. Известният алпинист Райнхард Местер казва, че от най-добрите алпинисти на всяко поколение само половината умират от старост. Тоест, ако подходим логически, екстраполираме това, излагането на разреден въздух всъщност е доста опасно за здравето. В същото време самият той е бил обвиняван, че ще остане олигофрен от това, че е изкачил толкова много 8000-ници без кислород. Пък той е написал множество книги и си е напълно адекватен и с всичкия си. Истината, че не можем категорично да отговорим кое от двете е по-вредно в дългосрочен план. Но що се отнася до опасност за живота, да, бих казал, че излагането на разреден въздух е по-опасно, защото много хора умират доста бързо от него. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook racio.bg. Или на имейл info@racio.bg. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube. Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon. И не забравяйте, няма глупави въпроси.